Здравейте! В рубриката Нашите цветя ви представяме първата ни щамбова роза. В следващите епизоди ще представим още една или две, които имаме. Насладете се на красотата. Тази не е с много високо стъбло, горе-долу около малко над метър. На около 3 години някъде. Но сега е страхотно просто. Поздрави и приятен ден!